съм заспал. Медитацията се нарича океан и темата е такава, че аз се сливам с онова, откъдето съм произлязъл. Всички ние идваме от вода. Това е плацентата на майката. Всъщност от водата тръгва и развитието на, на всички видове, тъй като те са били първо водата, след които са изпълзели и са завладели сушата. Първо тръгват клетки, растения тръгват там, вододорасти стават нормални и така. Това е част от еволюцията. Така че тази медитация е изключително важна. Първата беше, че моето тяло е храна. Втората е, че аз произхождам физически материално от океана, но съдържам всички негови духовни особености. Тази непредвидимост, промените, това е свят на промените. Има такава, съм превеждал една пиеса, от английски, разбира се, тя е пиеса японска и вътре има доста елементи от дзен будизма. Там текстът е такъв, вълната тръгва и не се завръща. Не се завръща миналото наше. И в този свят, и в този бреден свят са постоянни и вечни само мъките човешки. Това е част от този текст, който е изключително такъв будистски текст, едва ли не будистски. Това казва един човек преди да се самоубие. Един самурай. Така, поставяме ръцете тук, изправяме хубаво тялото. Когато тялото е изправено на неотпуснато, заспиването е твърде далече от нас. Да държа тялото си изправено. Това е важното. Както се казва по руските филми за съпротивата срещу Хитлер, хитлерофашистска Германия, стреляй, гад, пока не простудил се. Така, готови? Поглед напред. Вътре в мен. Към носа. Затваря очи. Отпускам главата. И се усмихвам. Няма нищо зад мен, нищо пред мен, нито вляво, нито вдясно, нито отпред, нито отзад, нито отгоре, нито отдолу. Усещам как тялото ми е вече отпуснато. Проверявам всичко от крака до глава, за да минаваме целия този път. Дали са отпуснати стъпалата, подбедриците, коленете, бедрата. Нагоре започват ръцете, корема, таза, гърдите, раменете. Тялото е в тонус, но същевременно отпуснато. Главата също, езика, очите, клепачите, не съм напрегнат, отпуснато лице. Аз издишвам и си представям как лежа на един пуст плаж и пясъка има цвят на мед. Никой няма. След обед слънцето не прижуря. Усещам океан зад краката си. Не море, а океан. По-голямо от това, което мога да си представя. Само го чувам, но много тихо. Наистина се опитвам да чуя този звук, който познавам от морето. Океана издава същия звук. И усещам как една от вълните леко докосва стъпалата ми. И водата е изключително топла, просто като чай. Следващата вълна залива
стъпалат, до влезените. Следващата вълна залива всичко до коленете ми. И краката вече са във водата. Тази част от краката вече няма тежест. Една шеста от тежестта, която имат реално. Като че ли се мотлявате вече във водата. Следващата вълна залива всичко до кръста. Краката ми са абсолютно свободни. Знам как добре се движат краката във водата ми. Следващата вълна залива и ръцете, и всичко до гърдите. Цялото ми тяло се държи само на част от гърба и главата. Всичко друго е безтегловно във водата. Нова вълна и ме залива изцяло, така че тялото ми вече е на повърхността на водата. И бавно вълната ме тегли навътре, като това е ласкаво, спокойно. Аз се чувствам добре, като риба във вода. На повърхността съм, топло слънце, пуст плаж. И тялото ми върви напред в океана. Водата е кристална. Всичко, всичко усещам под себе си, не го виждам, но знам какъв е цвета на водата и че се вижда идеално дъното, колкото и да е дълбоко то. А аз навлизам все по-навътре и по-навътре в океана. Плажът се отдалечава от мен, става една жълта ивица в далечината. И още повече, и още повече, куби очертанията и на планините вече, които са на хоризонт, и около мен има само и само вода. Тялото ми е безтеклонно и лежи върху водата, във формата на звезда. Напълно отпуснато. Усещам топъл вятър, който ме тегли още навътре. И бавно тялото ми започва да потъва във водата. Нямам нужда от кислород. Усещам, че мога да живея във водата и без този кислород. Бавно ви потъвам към дъното. А горе виждам искрящи светлини, които се движат заедно с водата. Аз отивам към тъмното, а горе виждам много светлина. Преминават покрай мен най-различни видове риби, медузи, изключително доброжелателни, на по-голямо разстояние. Поглеждат ме само от любопитство и си вървят по своите пътеки във водата на различни нива. Тялото ми слиза още по-надолу, усещам как водата ме притиска и стигам вече до дъното и опирам в дъното, което е изключително топло и то е нагрято. И виждам над мен целият този свят, този живот. Всичките риби, водорасли, някъде по-нататък има и някакви части от атоли, подводни скали, рифове, нещата, които съм виждал с очите си и които съм виждал и по филми, дълбоко в водата. Пълно спокойствие, тих свят, тих, спокоен, съвършен, има място за всички нас. Усещам, че тук е много приятно, много спокойно, усещам и тежестта на тялото си, как притиска дъното. И изведнъж тялото като тапа леко тръгва да се издига нагоре, обратно към повърхността. Усещам как ме бута една невидима сила отдолу. Като поплавък започвам да излизам нагоре, все повече светлина танцува над мен. Оттеглят се всякакви животни, риби, аз отивам все повече към повърхността и вече изплувам. И усещам някакво много топло течение, което ме чупва в стъпалата. Все едно, че от някакъв гигантски мъркуч или тръба,
тръгва топла вода, която ме бута към брега. Все още съм в открито море, но усещам, че това е вярната посока. Че няма да се загубя в този океан. Слънцето пак е така спокойно. Леко галещо тялото ми. И вече се виждат очертанията на първите планини. И ивицата тънка като косът на пясъка. Вече се движа към брега, става все по-ясен, все по-голям. Отново има цвят на мед, много топъл пясък. И бавно акостирам на брега, главата ми спира в пясъка и водата почва на тласъци да се оттегля. Усещам реалните си килограми, раменете се залепиха, гърдите, лактите, целите ръце до китките и корема, таза ми вече е тук, залепен и обездвижен, краката лека по лека и от пръстците се оттича водата, и от стъпалата, и океана си замина някъде назад, само чувам ясно неговия шум. Чувам крясъци на чайки някъде далеч от мен. Океанът се отдръпнал, аз съм си пак на земята след това необичайно пътешествие. Аз дишам, аз издишам, аз дишам. И бавно разтривам очите и се връщам тук, където съм. Как се чувствате? Имаше ли нещо общо? По-добре ли от първия път? Да, но... Малко по-добре. По-добре тук. Аз заспах много време и се стреснах. Да, да, аз този път път не заспах аз така. Унася се на 2-3 пъти, да. Унася се на 2-3 пъти, но някак си се държах водата, контролирах го, не заспах така. Колкото по-цветно си представяте нещата, колкото по-творчески, толкова повече медитацията се превръща в пътешествие, а не в упражнение. И когато аз си представям цветно, ясно всичко това, възвръщам в тялото си онези импулси, които съм имал това, когато съм бил във водата, толкова повече тази медитация въздейства. Това е начин за отпускане, особено вечерно време. Добре е след тази медитация човек е направо да си заспи, да си остане там. Докъдето откара. Ако изкара до края, той ще бъде напълно отпуснат. Утре, нали, така като короната на Хималаите, ще говорим за йога на съня. Тази медитация е задължителна, ако иска някой да практикува йога на съня. Няма как да не излезе пасианса, защото дама пика не знам коя е. Разбирате, че това е много важна част. Подготовката за съня, подготовката за... Първо подготовка за медитация, да не може преди това да се вика меси, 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 меси и да легна да медитирам. Аз съм превъзбуден. Другото е да съм скапан от умъра. Ей, сега ще го медитирам малко и вече отнасям тулката. Тази медитация ще имаме записана благодарение на записа. Но ти имаш ли някакви медитации записани? С моя глас, да. С твоя глас. И имам, ще ги изпратя. Супер. Да, това ще бъде супер. Ако искате, може и път. Всички тези 10 медитации, които съм дал тук, които са от Раджа йога, които са възприяти в будизма, сега тук са леко по-будистчени, но са такива, каквито трябва. Дори има една медитация Брама. Тъй като Буда не е вярвал в Брама, след като е получил просветление, но образът на Брама е интересен. Като образ, като образно мислене, той е като преход към още по-трансцендентална медитация, когато работим с образи. Ние работихме вече с образи, говорихме за цъфтящи дървета, за зима. Да, да. Тоест, това е входа. В
Това е входа към трансценденталната медитация. Аз, понеже много силно ясно визуализирам, да. Това ще ми е полезно, практикувайки да ме държи будна, да не заспивам. Има ги тези, аз съм ги записал всички, направил съм си труда. Пет се вика, всичко е тук. Добре. Някакви въпроси имате ли към това? Интересно, нали? Супер. Хубаво пътешествие, отпуска се. Това е хубаво да се прави легнал. Да. Но като съм легнал, аз съзнам, осъзнавам, хем съм отпуснат, хем умът ми е в тонус. И това е много важно. Умът да се изчисти, да влезе вече в това русло. То вече е в друга реалност. Отделна реалност. Така. Като първата медитация, която направихме с майката, е добре да си направите един списък на хората, на които искате да благодарите. Мама, тате, кака, батко. Съпруг, съпруга. Деца, баба, дядо. От двете страни. Ако помня прабаба и прадядо, аз помня всички мои прабаби и прадядовци, просто са доживели такава възраст. И на тях дължа благодарност, защото всичко това, което имам в момента, дори тая дрешка на гърба, тя е дошла от там. Аз може да съм се трудил, но те са направили така, че да знам и да мога да се трудя. След което много близки приятели, братчелите също, когато хвана, мои колеги, които са ме отворили на нещо, са ме открехнали, мога да благодаря, ако искам да направя медитация кобрат. Защото без него нямаше да има България в този вид. Преди това, това са били отделни 42 рода, които той е обединил. Кобрат значи обединител на персийски. А Курт е неговото истинско име. И мога и на него да благодаря.